Професор Златислав Стоянов от Медицинския университет Варна е с индивидуална награда Варна в областта на хуманитарните науки. Той беше удостоен с приза за цялостен принос в образователната, научно-изследователската и обществена дейност в сферата на медицината, физиологичните и хуманитарни науки и здравеопазването. Награда, която чувствам като признание не само за себе си, за институцията, която представлявам, за хората на тази институция, защото всички с обединени усилия сме правили всичко, за да стане по най-добрия начин, и чувствам наистина, че това е признанието на Варна за стореното от нас. Благодаря на всички, които са ме подкрепили, подкрепят ме и са създали всички тези предпоставки, които ми позволиха да представлявам институцията си, да представлявам научното си поприще по начина, по който бе оценено това. Колективната награда в същата област е за Медицинския колеж по повод 80 годишнината му и за изключителен принос в обучението и създаването на специалисти в областта на здравеопазването и здравните грижи. Колежът е удостоен с приза и за активното си участие и осигуряването на медицинско обслужване на жителите на града, както и за утвърждаване международния авторитет на Варна като град на знанието. Безкрайно вълнение и чувството на признателност, на благодарност към ръководството на Медицинския университет. Първо за това, че не номинираха, защото за да бъдеш носител, първо трябва да те номинират, което е оценка за труда, който сме положили, продължаваме да полагаме. Безкрайно благодариме от името на колектива на целия колеж за подкрепата, която Медицинския университет ни оказва. И това доказва, че наградата винаги е плод и усилия на един колективен, целенасочен, последователен труд във времето. По традиция, на вечерието на 24 май, Община Варна отличава личности и колективи за постижение в областта на образованието, науката и културата. Тази година бяха раздадени 31 награди Варна. Носител на голямата е скулпторът Живко Дончев.